Добър ден! Казвам се Димитър Максимов и съм ръководител на направление безопасност на машини в Ехнатон. Искам да ви представя едно въведение в тема, която, за съжаление, не е много популярна у нас, а именно безопасност на машини. Развиваме нашето направление с помощта на нашия немски партньор, небезизвестната фирма SICK, които притежават пълното портфолио, продукти и системи за безопасност и освен това развиват консултантска дейност в областта. Защо искаме нашите машини да са по-безопасни? Битува схващането, че безопасността е един малко скъп лукс, той не помага за производителността и затова понякога се опитваме да го избегнем. А всъщност изследванията показват, че инвестициите в безопасност всъщност намаляват разходите. Те са планови инвестиции, които могат да се планират във времето, като се предвидят в бюджета, докато един индустриален инцидент води до непредвидени разходи, които могат да са много големи, които са свързани с продължително спиране на производството, с загуба на ценни служители. Освен това, безопасните машини и избягването на инциденти ни помагат при избягването на проблеми с институциите. При един инцидент настъпват много неприятни проверки, съдебни дела, проблеми с синдикатите. Една фирма, която е безопасна, тя има по-добър имидж и сред обществото, и сред собствените служители, което ги мотивира допълнително, а помага, разбира се, и на нашите HR отдели. Много по-лесно е да намираме служители за едно тежко производство, когато знаем, че то е безопасно. Най-важното нещо, което не може да оценим финансово, това са човешки живот и здраве. Естествено, искаме да ги запазим. Откъде тръгваме в безопасността в Европа? Нормативната ни база се базира на директивата относно машините, която е в сила вече доста години. От миналата година имаме нов регламент за машините, който отменя директивата. Текстовете на двата документа са доста подобни, няма генерални промени, но тази директива всъщност е основата за над 1300 европейски стандарта за безопасност на машините, които са задължителни, хармонизирани са и в България. Ехнатон е член активен на Българския институт по стандартизация, т.е. ние имаме възможността активно да участваме в разработката на европейските стандарти и всички европейски стандарти преминават преди приемането си и през нас за гласуване. Типовете стандарти, набързо ще разкажа за нашата пирамида. Имаме тип А, в който се показват основните изисквания за безопасност, тип Б, които са аспекти на безопасността. От една страна се навлиза в дълбочина и от друга страна тип Б2, които са вече техническите средства за безопасност. Тип С, огромната част от стандартите, над 1200, които се занимават с конкретните видове машини. Виждаме, например, принтери, изсушители, инжекционни машини. Всяка една от тези машини има собствен стандарт, в който е описано много подробно как точно се обезопасява. Това е от голяма помощ за машинопроизводителите, които искат да произвеждат безопасна машина и машина, която има CE маркировка. CE маркировката, този знак сте го виждали навсякъде. Това са над 20 продуктови групи в Европейския съюз, включително машините. Те са задължителни и без тази CE маркировка машината не може да е продавана в Европейския съюз. Създадена е не толкова за украса, а защото Европейския съюз предпазва собствените си производители от нелоялна конкуренция. Ние знаем, че нашите машини са безопасни. Това естествено влияе върху цената им и по този начин се предпазваме от нелоялна конкуренция, производители, които биха произвеждали машини, които не са толкова безопасни за потребителите. Основата на CE маркировката
е техническото досие. Машиностроителите сред вас са запознати с този документ. Той съдържа описание на машината, чертежи, схеми, електрически, инструкции за експлоатация, много важно, цялата техническа документация на машината, но освен това съдържа документация относно оценката на рисковете. Това е нещо, което е от този документ, може би, единственото, което е по-сложно за създаване, защото техническа документация на нас ни е необходима, така или иначе при разработката на машината. Този документ е много интересен. Тук е момент, в който ние бихме могли да помогнем. Големите западни производители имат собствени отдели по безопасност, които се грижат за издаването на тази документация. Завършваме техническо досие с декларацията за съответствие и то всъщност е основата на нашата CE маркировка. Това оценяване на риска, което е необходимо в техническото досие, се базира на стандартите за безопасност. От тип А, нашия основен стандарт 12100, например, дава дефиницията на това какво е риск. Имаме опасност, машината е опасна за хората, как оценяваме риска от тази опасност. Това е комбинация от тежестта на вратата, т.е. машината може ли да ни отраска, леко да ни опари или може да нанесе някакви много сериозни контузии и вероятността за появяване на тази вреда. Този принцип е зададен в стандарта 12100, който е от най-високо ниво тип А. А, например, стандарта 13849, който е от тип Б и навлиза в конкретиката за принципите за проектиране на машините, ни дава какви системи за безопасност са ни необходими за съответната машина. Тоест, ние сме оценили риска и трябва да изберем система от безопасност. Системите от безопасност по този стандарт започват от тип А или така наречения performance level, ниво на изпълнение. Това са системи за безопасност от по-ниско ниво до performance level E или ниво за изпълнение E, което е най-високото ниво системи за безопасност, които са най-сериозни и на тях може да разчитаме най-много, ако машината е наистина опасна. В тази пирамида ние виждаме как всъщност, колкото по-тежки са възможните наранявания и колкото по-често персоналът е подложен на тях, толкова по-сериозна система за безопасност се изисква. В същия стандарт, основа за този performance level, ниво на изпълнение, е категорията на системата за безопасност. Най-простите системи за безопасност имат много лесна архитектура, имат входно устройство, оценяващо устройство и изпълняващо устройство, като входното са сензорите, те засичат, например, има ли човек, отворена ли вратата. Оценяващото устройство е това, което следи както входа, така и изходи, за да знаем, че системата работи коректно. Категория 2 е същата система, но вече имаме и допълнителна система за проверка, за да знаем, ако системата за безопасност не функционира добре, би трябвало да може да я проверим на време. Архитектурите от категория 3 и категория 4, те са почти идентични. Тук вече имаме двуканална система и много сериозно следене на обратната връзка. Така че, когато системата за безопасност не функционира добре, ние да го разберем веднага, преди да се е появил инцидент. И стигаме до техническите средства за намаляване на риска. Те са базирани на тези архитектури. Специализираните средства за намаляване на риска, дали са ключалки, релета, контролери, те всички са базирани обикновено на по-високите категории, за да могат да осигурят по-добра защита. Едно от най-простите, на мен любимо, са защитните прегради. Когато имаме опасна машина, може да заградим от всякъде, нямаме достъп до нея, опасността е наистина минимизирана. Защитните прегради имат свой собствен стандарт, в който са указани отстояния, височини, размери на отвори допустими, в зависимост от вида на опасност, от разстоянието до опасността.
Това е сигурен начин за намаляване на риска и ни осигурява защита срещу всички опасности. Нямаме нужда от електропроект, монтираме го на място. Не винаги е най-изгодното решение, взема място, но пък е едно от най-сигурните. Ако имаме нужда от достъп на машината, разбира се, ще трябва в оградата да сложим врата, капак. Сензорите за врата също имат свой стандарт и осигуряват сигурен мониторинг при отварянето на вратата, капака и опасен достъп. Тук има няколко неща, които трябва да се отбележат. Първо, тези сензори за безопасност, съвременните производители са високо ниво на изпълнение, двуканални. Те задължително се свързват към подходящо оценяващо устройство. Тоест, ако свържем един сензор за безопасност към обикновено реле или обикновен контролер, системата ни за безопасност не е завършена и тя пак ще е много ниско ниво. Задължително ги свързваме към оценяващо устройство с високо ниво на изпълнение. Друг проблем, който може да имаме при тези сензори, които са по-простички, не толкова скъпи, е времето за спиране на машината. Ако машината е инертна, голяма, бавна, отварянето на вратата може да не я спре достатъчно бързо. Оператора да навлезе и да попадне в опасност. Другото, което също може да е опасно, е при отварянето, ако искаме аварийно спиране, подлагаме машината на голямо натоварване, може да щупим машината при рязко спиране. Ако това може да е проблем за нашата машина, вместо сензор за врата използваме ключалки. Те са в същия стандарт, също трябва да се включат към оценяващо устройство, но при тях имаме възможност да подадем сигнал за спиране на машината, тя да спре нормално и след това да отворим вратата. Нещо, което ни позволява пък максимално бърз достъп до машината с електрочувствителните защитни съоръжения. Това са, например, най-популярно светлинните завеси или известни като светлинни бариери, но имаме вече и радарни сензори, имаме 2D скенери, имаме 3D камери за безопасност. Всички тези устройства са удобни за монтаж, бързи за настройка, много гъвкави, но при тях с още по-голяма сила тежи въпроса за разстоянието до машината и скоростта на спиране. Защото тук оператора има достъп до машината пряк. Ако машината спира сравнително бавно, той директно попада в опасността. Аварийното спиране. Това е нещо задължително за практически всички съвременни машини. Всички сте го виждали в потреба от десетки години в България. Аварийните стопове, за тях трябва да се помнят две неща. Също се включват, се свързват към подходящо оценяващо устройство. И освен това е много важно при тях да се ограничи самоволния пуск. Тоест, в софтуера, в хардуера трябва да се предвиди възможност за ресет, за пуск бутон. Много опасна ситуация е освобождаването на аварийния стоп да доведе до задвижване на машината. До тук са основите най-популярни сензори. Това, което видяхме в архитектурите, входни модули. Сега бърз преглед на оценяващите устройства, които споменахме, че са много важни за всички машини. Най-често срещаното реле за безопасност, сейфти реле, осигуряват сигурно спиране на машината, следят както сензора, така и изпълнителните устройства, които обикновено реализираме с контактори, но следим обратни връзки и от двете посоки, за да знаем, че системата ни за безопасност работи гарантирано. По-новото решение, контролите за безопасност, много по-гъвкави, могат да управляват много сензори, както и много изходни вериги. Вече съвременните контроли за безопасност имат възможности за свързване към високо ниво, най-различни възможности за комуникация. Аз честно казвам ги предпочитам. При тях вече и цената не е такава, каквато беше преди време. При тези контролери има и специфика в софтуера за безопасност. Той има идеология за избягване на грешките. Ние го казваме до рак устойчив, т.е. нашия контролер не ни позволява
да направим грешка при програмирането на системата за безопасност. В него всичко е свързано с пиктограми, така че и входовете, и изходите да са ясно различими за програмиста, което пък и позволява по-лесно програмиране. Всъщност за този контролер дори не трябва PLC програмист. Един обикновен средно интелигентен човек може да настрои контролер за безопасност. Това е основната част от техническите средства за създаване на системи за безопасност. За повече подробности, повече системи, различни устройства, както и ако някой има нужда от консултация в сферата на нормативните бази, оценяването на риска, маркировките, насреща сме. Заповядайте на нашия щанд, ще се радвам да се видим на място.